Хора, мисля, че Чарли, не съм сигурен, но сега е... Чарли е първи. Survivor Girl, доколкото виждам, влиза в тройката. Сега се събраха долу горе колите на завоя. Никой да не отива напред, не дайте, ще направим някоя дела. Вижда се достатъчно правата. Доколкото виждам, Завира води. От вътрешна страна. Завира води. Survivor Girl и Манчини и King of Dom се борят за третото място. Завира първата жена. Survivor Girl и Малавела. Не. Може ли пъс на врата? На тренера и жокея. Аплодисменти, снимки. Може да предавате за CNN господин Сали, Писан Цала. На второ място, Кобила Сървайва и Гъл. Собственик Махмуд Хасан Сил Ръжица, тренер Емин Мехмед, жокей Добрин Ганчев. Снимки. Аплодисменти за победителите. И Кобила Завира на първо място. Собственик Алин Неоркин, Село Раковски, тренер и жокей, мисля, че е Мустафа Мехмед Чарли. Честито на победителите, снимки, приз, пупа, аплодисменти. Честито, отново честито. Нали знаете, че нагайките са определени в беганията в Европа? Джеки, пак, нали, тръгвате на дясно. На дясно. Добре, да не стане пак проблеми с собственици, казват, тръгват рано. Вместо да бягат 1.6, бягат поне 1.8. Торнадо мисля, че още води. Трите коня са в пакет. Орфей е само отзад. Мисля, че Торнадо поведе. Орфей също тръгна. Излезе на втора позиция. Мисля, че Килър и Торнадо закъсаха.
Хилари Корадо нещо за късъка. Води Торнадо. След него мисля, че е Орфей. Дръпнете се! Дръпнете се! Не, четири колеса! Вижда се правата! Не се гезете! Всички да се дръпнат от пистата! Жребец Торнадо! Победително води жребец Торнадо! Следвам от Орфей ли? Не мога точно да... Не, Орфей мисля, че е трети. Втори е Кивър. Победителна, убедителна и лека победа на жребец Торнадо. Втори е Кивър. И трети жребец Орфей. Браво, браво на камата. Успя да се справи, да стартира и да финишира нормално. Падока, ако някой е загубил ключ за апартамент, мисля, че ключа е... Не, не. Може и да е за кола, не знам ли, апартамент. Тук се намира на вишката. Ако някой е загубил ключа, ето го е победителя с Лебес Торнадо. И агитката на село Загориче, половината село Загориче е дошло да гледа жребец Торнадо. Има! Браво, Смаин! Браво! Съм супер. За награждаване казахме жребец Орфей, собственик Руси, Русия, село Кочмар и жокей Илияна Атанасова. Кончето е произведено в село Кочмар и е собственик лично на Руси Руси. И отделано в неговата ферма. Господин Бородин Исмаил награждава жокейката, собственика. Аплодисменти и снимки. А така, снимки за спомен от хиподром Шумен. На второ място Метин полицая, село Голяма вода, с жребец Килър и неговия жребец жокей Христо Андонов. Браво! Той трябва да благодари на братя Пановете, които са произвели този хубав кон. Снимки. Честито на собственика, треньора и жокея. Аплодисменти за жребец Килър. И ето, ето го най-добрият за сега 3-годишен кон, жребец Торнадо, собственик на Сулейман Мустафа, село Загориче. И неговия жокей, Джуниет Мустафа, треньорът Сулейман. Ето, ето ги собствениците, треньора, жокея, гледача на този хубав жребец Торнадо. До сега коня е само на първо място. Няма загуба от първото место. И е претендент за първи. Честито! Честито на село Загориче! И тях не е прекрасен жребец Торнадо.
Кажете, взеха да влизат на престартова парок. Валентина, Павлин Ганчев. Лейди Ирин, Джекия Вир. Колко виждам как играл към мастер? Представителката на държавно предприятие Фабио Алхимия и Фабио Зи. Була Андреана, ще ставаме вечерната влеза. Очакваме и другата представителка на държавно предприятие Кабиук. Подобно са Адриана, Лориентина, което виждам и Жанна и Бенгери. Тези са тригодишни коне, които нямат победи и не се стартирали през сезон 2020 година. Ето е другата представителка на Мисличи Бомбира от Отвана. Отново, съберете се, жокейте, не бързайте, прагнете нормално, интелигентно, да станете ни красиви тегани. Да покажете, че можете да бегате и без старт машина, интелигентно и честно. Ето и представителката на Ямал Чоро, добила брилянта. Изчакай, Джеки. Джеки, изчакай, не бързайте, човек. Сега ще хвъркнеш напред и ще има. Той върна се, чакай. Седи ти прави такива работи, интелигентни бъдете. Съберете се, да се качат всички жокеи. Няма смисъл. Не виждам жокея на кобила брилянта да е на гърба й. Самодила, Алхимия, Андромаха, Пролиста и Леди Лем. Да, само победи. Два порта, арите не се е качул, другия жокей Джеки. Добре. Изчаквайте се, човек, бъдете интелигенти, карай. Каде обширен. Тук коня са долу голям пакет. Двете представителки са най-отзад на Кабио. Те са много далеко от групата. Мисля, че купила Самодива води
не е застигната. На 100% не съм сигурен, доколкото виждам, мисля, че от Джеки Инвер с Лиги Ирин. Е, тук ще се подредят долу-горе конете. Не дейте се надвесва толкова напред, стойте, там на върбата дръпнете се. Вижда се цялата права. Изчистено. Мисля, че отвътре се е кобила самодила Иван Иванов. От външната страна е Джеки Енвер. Най-отвънка. Емил Андонов с брилянта на село Ябълчо. Мисля, че има борба между Джеки Енвер да се внимава. Елате да гледате! Джеки Енвер, самодила и брилянта. Браво! Браво на царите! Джеки Енвер, самодила и брилянта. Да. Така. Салита хор да се яви тук да е при Мустафата. Трето място. Кобила брилянта. Собственик Халил Озим, село Ябълчо, жокей Христо Андонов. Изчакайте малко, не бързайте, снимки направите. Баща ти иска да идваш обобими. Призадумо ли? Аз на копер ти топче. Да. О, так си джима. Колко? Майко, ти вкърки на майко. Дори не стигам до садника. Какво става с човека, който ще награждава? Бай, Мустафа, къде си? Аз не мога да коментирам и да награждавам. Давай, давай. Трето място. Халил Озим. Кобила брилянта, село Ябълчо. Жокей Христо Андонов. Аплодисменти. Второ място. Кобила самодила. Пламен Десислава Стоянови. Село Момчило. Жокей Иван. Жокей тренер Иван Иванов. Ето ви и любителите на тази кобила. Честито на собствениците, на треньора Жокея. Той е кротко, той е кротко. Аплодисменти за кобила самодила. И треньора и Жокея Иван Иванов. И победителката, кобила Леди Елем, собственик Енвер Сали, село Чернолик, жокей тренер Джеки Енвер. Браво, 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 честито на кобилата. На тренера, на жокея и на собственика. Минете малко пред публиката, надясно, те се върнете, да видят всички хора, които са дошли тук. Уважавайте и тези хора. Аплодисменти за победителката в четвърта гара. А това е било. Това е
къде? Тренер, жокей и собственик за щат ЕЗ. Направете там, направете място за Падока, чието голата е много силна. Отдолу се забава Антонина Лед. Доколкото виждам, се че и Читана, а не Христос Брис. Има някакъв кон, който го въртят долу на старта. Може би няма да има, тук не съм сигурен. Палко, Кивалю, Абименек и Ретриха Ви Сава Падока. Хермес е на старта. Очаквани Абименек, Лакопер. А, Абименек е тук. Лакопер, Кончиво и Вода, Читамо, Майбити. Майбити идва отвън. Направете място, идва Майбити там да влезе в кабета. Побързайте, ако можете, с Лакопи. Ванка, колко бяха ниши? Няма. И нямат този от 10 человек, куда стане. Няма. Бро. Няма да е. И са още, са не 6 са стари. Успех на всички. На некои средните си. Електрика ви виждат и зете. Втори Чарли с тази помисли е на трето място. На четвърто се вижда, че е момче и вода. Не съм сигурен. О, чакай малко. Май бити мисля, че е малко по-назад. И сега направата ще ги видим. Дръпнете се, дръпнете се, конете идвате, защо толкова се вижда едно и също е. Направим бело, накрая ще развалим бягането. Вижда се, рязали сме храстите, всичко се вижда. Ето конете почти са в пакет от външната страна, мисля, че е Ото, до него е Абимелек и Кювалю. Това е тройката, борбата е между тези три хора.
Ако някой иска да го купи, проблеми няма. Айде, Тери. Дайте коня. За награжда. Ето, ето, виждате какво става. Браво, браво на отвора на Емин Мехмед. И така, ще ги наградим и двамата, така един до друг, както дойдоха. Кастрат, флото, собственик Бисер Джамбас, тренер Жокей, Мустафа Мехмед Чарли. Снимки и аплодисменти за този прекрасен клуб на Бисер. И сега очакваме срамежливия Бая Мин все пак да се покаже. Да не се крие и да излезе тук така. Пред всички. Ето ги, ето ги момчета, които дойдоха ръка за ръка. А, по паспорта било. Браво! Ей! Втори старт и първо втори, сега първи. Браво, това момче за първи път днеска бега. Новата звезда на Бая Мин Мехмед, село Вресово, паспорту. Второ място, Абимелек Добрин Ганче. Собственик Сунир. Село Драганово. Ето го им лекаря с отчията, неговия дядо. Дай столя нам чета, не дай ги бърка от чова само. Дай назете столя. Браво на Абимелек и Добрин Ганче. Ето го шампиона за днес, шампиона за първи път стартира Марин Маринов. Едно второ, сега едно първо място. Кивели. Собственик Николай Христов, село Гърдинарово. Тренер Емин Мехмед. И най-младият жокей Марин Мариев. Два старта, една победа, едно второ. Всички да гледат, че са молите на този жокей. Ей, да знайте. Снимки направите. Честито, честито на победителите и на най-вече на младият джокей. Община Завет. 31 юни се организира конния бегане по случай празника на града с награден фонд 18 000 лева. Пайми Джой и Ахмет Или Идрем. Добре дошъл на Шуменска писта. Ахмет. Още с какво не очакваме. Ето е Смарт Алисия. Алигаупинг тенне.
Марк Алисия, Ангел Маринов. Ние Боско. Алиса. Ето го и Добрин Ганчев с Арифан. Зелената за зеленото, краска. Там, които са напред, това просто не дей се смяваме от идете от зале. На вас да не ви говоря. Там, които са по-напред. Групнете се после шегарите, защото колите ще стартират от там. Може някой кон да изби, да направи бъде, ще дойде върху вас, ще стане голяма бъде. Всички да минат зад храстите. Вижда се, тук е преглашима от колите, да не направим някоя бала. Групата се води по Париха. По-силно, по-силно казвай! Втори е Хеван Кинг. Не, така направата ще води. Хеван Кинг, Париха. Сега ще ги наредим конете. От вътрешната страна Хеван Кинг и Арихан. Арихан води Хеван Кинг. Ще го удари на края. Арихан, Арихани, Арихан, Хеван Кинг и Хани Джой. Ето го най-изпълнителният жокей, Ахмет Али Ибрям. Вземайте пример от него, най-изпълнителният, най-послушният жокей. Трето място. Калми Джой, собственик Белсим Рафат, Сено Беленци и Калми Джой с Ахмет Али Ибрям. Награждаването, отново казвам, се извършва от Николай Енчев, който е отдал целия си житейски опит като тренер и жокей на държавно предприятие КБ Община. Ето го и красавица на Бейсим. Новия бащия. Той ще стане до другите куши. Забраничало ще е готов. Дядо, давай, награждавай. Николай Енчев награждава К
Калмиджей и Ахмет Емрям Целобеленци. Снимка, купата, дяна купата е дайна Бейсим. Малко по-бавно, защото сме пенсионери, награждаването ще е по-бавно извършено. Снимки с Калмиджой, Ахмет Али Ибрям и Бейсим Руфат. Снимка за спомен в хиподром Шумен. Право на Калмиджой и Ахмет Али Ибрям. Второ място. Хелан Кин и Иван Иванов, собственик Евгений Червеняшки, брат Борлан. Не се предава Хелан Кинг, нищо, че е ветеран. Най-добрият кон от Христо Търц. С Хелан Кинг, който е радвал дълги години своите собственици. И сега малко нескромно, но моя кон стана първи. Арихан, Марина Златнева, град Шумен. Треньор Емин Мехмед, жокей Добрин Ганчев. Арихан. Чакайте собственика. Арихан, трябва да бягаш с манчини, тогава ще сте стресно. Така стана манчиното. Евгин, къде остана манчини? Съберете се малко, да може да се съберете. С него трябва да бягахте. И щяхме го намием този Арихан. Чистото на Арихан. Сега искаме да връчим на дядо, аз ще се кача и чакай дядо. И да тръгнем. Напате, кайто ще наградим допълнително. Награда. Стой, стой, стой. Прост на Николай Енчев за неговия принос в полевъзството на България в държавно предприятие Кабио. Като искаме да му поднесем този пакет в знак на благодарност от всички собственици, жокеи, треньори и любители на конния спорт. Живот и здраве, до година той ще бъде на 80 години и дай Боже да е сред нас и да награждава тук пак на хиподром Шумен. Най-дисциплинираният жокей по пистите на България. Да.
виновният? Ой, че! Изчерпваме само Атлантико. Това и времето е така благословно към нас да ни изчака. Ето я партия се показа идва. Брапнете се, брапнете се вече, конете идва. Ей, човек, въпни се от тъмна, сто пъти ли ще хамнете, ей! И таки ти бъде гъде сте. Води Трейхо, Дрим. Сегрет нас е втора. Атлантико трети. Тончо Качев и Минджо е четвърти. Чарли Топърхеха, пета, Ража Коп, шеста. Седми Гарибайни. Не виждам дали е стартирал Топфин. От Сигрет Насен. Сигрет Насен от вътрешта страна. Ахмет Али Ибрем. Много убедително Сигрет Насен. Тончо Калчев е втори за сега. Убедителна, убедителна победа на Сигрет Насен. Победителна победа на Сигрет Насен. Тори Мунджо. И трети Рейдж Холдрин. Честито на победителки, най-вече второто място на Дончо Калчев. За Рейш Холдрин, собственик Бейсин Рафат, Село Беренци, Жокей, Ахмет Али Ибрям. Снимки направете за спомен, не бързайте, всичко приключи, времето ни изчака. Да приключим и много хубави и красиви бягания. Второ място! Тончо Калчев Дългопол! С Мунджо, собственика и Дан Сел, град Нови Пазар и Жокей Христо Анденев. Дай на малките награда. Полека, Тончо, полека, не се напойма, Тончо, не се напойма. Патък, патък, а така. Снимки за спомен. Честито и на Идан. И безапелационна и сигурна победа с голям аванс на кобилата Сигрет Насен, собственост на Исуф Касим, село Прелец, с жокей Иван Иванов. Едно прекрасно животно. Честито собственика е в Германия, няма как да му честим, но неговите представители са тук. Аплодисменти. Благодарим на публиката, благодарим на собствениците, на организаторите, на тренерите, жокеите, всички, които ни удостоиха с тяхното присъствие. И най-вече на Ванко, който отнесе всичко за организацията.